Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с поредното издание на предаването Преследствена точка, в което този път, за втори път, през последните 100 дни, ни гостува кмета на община Видин, доктор Цветан Ценков. Добър добре вечер дошли на вас и на вашите зрители и доживех да ме поканите пак. Пак. Бех решил, че ме крието от гражданите. Не, трябваше да изчакаме тия 100 дни. Кой ги измисли тия 100 дни? Така върви в общественото пространство и в международен план, между другото, да има някакъв толеранс, хората да се усетят, защото дори когато се жени човек, първата седмица му е страстната седмица, ама после почва да разбира какво си е взел. Така и аз. Трябваха ми 100 дена, за да разбера на къв хала общината и моя любим роден град. А и хората да разберат кой ги управлява? Те първа ще усетят. Те първа. Дори днеска мога да ви кажа какво съм се разпоредил. И с това мога да започна. Викнал съм инспектората, чистотата, се още има сведения, че наши граждани фърлят извън кофите за буклук, фърлят си от балконите и съм казал задължително да започнат през инспектората санкции на всеки гражданин, който прави тия безчинство. Второ съм замислил с нашите училища, нашите деца, да снимат и да качваме в интернет страниците «Не правете като тях». Така ще се казва рубриката. Дори аз, ако си фърла фаса, аз не пуша или семките, нека да ме вият хората. А не после да викат, че за това е виновен кмет или общината. Разбирате ли? Значи първо, това, което ми направи впечатление за 100 дена е, че ние трябва да си вкараме ред в града. Ред. Той касае синята зона, кой къде спира, не по тротуарите, не кой как завърне, както и във всички градове около нас. Включително и в Румъния, и в Сърбия. И второто е, дай да престанем да говорим, че това е така. Дай да видим ние какво сме направили, за да не е така. И не случайно ви атакувам веднага с първия въпрос, защото 90% от причините са в самите нас. Така. Но ако ме питате подробно, ще ви разкажа. То касае и спорта, то касае и образованието, то касае и уличното движение и всичко. Спитам. Вече за 100 дена успех на хората да им покажа, че след като се обадят, веднага реагираме в рамките на 24 часа. Да разберат хората, да им бъде напомнено на нашите съграждани, че освен правата имат и някакви задължения. Не, те основно са задължения и права. Но първо са задължения. Така. И така, прословутите 100 дни изминаха. Какво разбрахте през този период? И знаете ли вече какъв е общият размер на общинския дълг, след като вече се знае, че санкциите по проектите и неразплатените задължения са някъде около 5 милиона. Ще го кажа простичко. Понеже едно от първите неща, които обещах на хората, е да направим цялостен одит на общината. В този смисъл. Той е поръчен на втория ден, след като съм встъпил в длъжност и имам уверението, вкарани сме в плана на Сметната палата, Националната сметна палата. И от май месец започва цялостен одит на общината, който не е правен повече от 15 години. И се надявам някъде до към нова година да приключи и тогава ще имаме цялостна картина. Това, което заварихме, простичко ще го кажа в цифри. Над 80% неразплатени фактури и задължения на община Видин по най-различни договори и контрагенти. Което ще рече в парично измерение 2 милиона 756 хиляди лева. Заявява се го от трибуната на Общински съвет, сега го казвам пред всички граждани. И наложени санкции по европейски проекти за повече от 2 милиона 800 хиляди лева. Сега, какви са причините? Те са комплексни. И по никакъв начин аз не бих искал да отправям обвинения насам или натам. Другото, което видяхме, е доста течове, които вече сме ги дали на специализираните органи и от тук натам чакаме ефекта от нашата работа, която е, примерно, създадена комисия, констатирани... Затек ли сезирахте прокуратурата? За тех, например, имаме вече разговори, оглеждаме нещата още по-внимателно, не само в озеленяването, в чистотата, защото ми прави впечатление, че върват едни камиони по 8 часа. Цялостната бройка, върват едни пари. Даже имах вчера едно обвинение от един човек, който каза, ама вие подписахте отново този, според него, срамен договор с фирмата, която ни доставя техника. По тая тема ще кажа следното нещо. Първо, аз не имах никакъв полезен ход, защото договор изтичаше на 18 януари и Видин не можеше да остане без сметосъбираща техника.
Затова по всички правила ние сме си пуснали обществената поръчка и сме преподновили договора. Но ние тази година правим всичко възможно. Първо, на последната сесия, след като приехме бюджета на община Видин и след като направихме новата структура и я приехме, значи ние тръгваме, отделихме, т.е. има така наречените спестени средства от с него извозването и почистването, те са около 500 000 лева. Оттам ние ще си вземем и сме го гласували за сметосъбираща техника. Вече имам разговори с фирми за две машини, 2 тона и 4 тона за прахосмокачки за шумата и сметосъбирането. Защото това се оказа голям проблем. Общината дава едни луди пари за извозване на шума. Миналата седмица председател на общински съвет. Няма да ни стигне времето. Да. Няма да ни стигне времето, но това, което хората е хубаво да знаят, че всичко възможно ще направим по първата точка, лицето, визията, това как изглежда Видин, да се погрижиме. Това касае озеленяването и сметопочистването. Значи, за да е хубав града ни, ние трябва да го почистваме. Вече съм се разпоредил да имам цялостна схема къде ще бъдат кофите. Ние ще ги подменим и ще започнем. Вчера имаше голема среща в Монтана, в РИОСВ Монтана с шефката, за да се уточним за няколко неща. Едното е какво правим с едното сметище, какво правим с другото сметище, правим ли сепариращи системи, въвеждаме ли ред, както за да спреме крадлъка на назначените от общината служители в сметището, крадат нафта, правят други глупости. Сега няма влизам подробности, имаме информация, има одитни доклади от миналото, от което освободен един шеф. Аз им казвам, вие всичките искате да работите в общината и мен това му задачава. А в същото време бизнесът търси хора, вие там не искате да идете да работите. Това е обращение към целите, към всички мои съграждани. Значи нещо не е като хората. Кое е това? Нима общината е социален дом, за да отглеждаме той и ония. Та, по тая тема, за да я приключиме, цялостна схема, къде какво оставаме, разпоредил съм се включително за зафърлянето на бокуци извън кофите, да се налагат строги санкции. При втора такава санкция, третата ще бъде на прокуратурата, за всеки един от нашите съграждани. Аз не съм избран за кмет, за да се харесвам на хората. Аз съм избран да свърша една работа. След 3 години и 8 месеца хората ще решават какво да правят. Така. Вие казахте за какви нарушения, няма да ви питам аз конкретно. Аз само намеквам за тях. Да. Но аз, нека моите съграждани да разберат, че нито съм следовател, нито прокурор. Аз съм избран за кмет да въведа ред първо в администрацията и второ в взаимоотношенията между обществото и администрацията. И трето, да се опитам най-важното нещо. Едното е да изчистим и да направим града ни красив и хубав, за това ще говорим и в последствие. Второто е да почнем да привличаме инвеститори, за да могат хората да дишат спокойно и да се опитаме да върнем тези наши съграждани от чужбина, за което съм говорил много пъти. И не само чужбина. И само отварям една скоба. Да. Не може да си представите колко много ние елитни наши съграждани има. До вечер ще имам среща с шефа на Хенкел. Хенкел е една от най-големите фирми в индустрията и в леката промишленост. Той е от Видин, шефа на Хенкел. Идва преди 2 дена председателя на Съюза на архитектите, професор Булев. Познайте откъде е? От Видин. И сега ще направим споразумение с тия хора, с тези агенции, с тези асоциации, с цел да ни подкрепят. Дълго време ми говореха, давам ви друг пример. В екологията вика няма кой. Оказва се, че едно прекрасно момиче, главен експерт, държавен служител, слава Богу, ожени се във Видин и се върна във Видин. И тя в момента оглавява екологията. Тоест аз, когато говорих, че ще освободя пенсионерите, то не е злонамерено срещу хората, които са на пенсионна възраст. А да дадем шанс на моите хора, които мислят по друг начин. В момента мога да ви кажа колко неща сме замислили от началото, от 3 март да почнем. Възстановки. И днес съм се разправил с тая тема. Да не ви говоря, че почти всички военни оркестри ще дойдат през май. Ще има огромно, как да кажа, шоу на Баба Вида с нашите десантни войски. Това се прави през нашото военно окръжие, да покажем на младите хора, че имаме армия, че имаме военно образование и кой както иска според неговите възможности може да кандидатства. По-натам отиваме. Културните институции, те първа ги разбутваме.
Давам ви пример. 2 месеца моите колеги, да кажем от ансамбъл Дунав и от духови оркестър, взимат заплати, а на 14 февруари те не се включиха. И аз стоям в Синаговци и в Дунавци, там са си читалищата. Същото беше в Кутово, в Антимово, в другите села, в които отидох да уважа организацията на кметовете. Традицията на хората, да. Затова съм се разпоредил вече всички наши културни институции. Се включват, няма искам, не искам, в целият този културен календар на всеко населено место. Ама има събор в Ивановци, ще отидат да посвират, да повеселят хората. Това е част от задачата. Искам да правим фестивали. Даже мога да ви кажа, че сега обсъждаме включително под агидата на гъмзата и всички наши духови оркестри. Ще говорите първа с Меско, с Петров, с Джордана, да направим истинска лесковашка скариада, както го правят Сърбия. Що да не го направим и ние? Какво ни липсва? Тоест хората очакват едно друго отношение към цялата тази културна история, за която аз толкова говоря вече толкова месеци. А каква е оценката ви обобщената за тия 100 дни, вашето управление на екипът ви, на община ви? В смисъл, имаш ли нещо, което, за което бехте подготвени, или пък нещо, което да ви изненада? О, всичко ми изненада. Този въпрос, смятам, че трябва да го зададете към гражданите и те си кажат мнението, ама това, което те трябва да знаят, че аз бех, меко казано, доста натиснат. Въобще не си дах сметка каква е ситуацията, психологическата имам предвид. Ето, оттам се тръгва. Сблъсках се с една, така бих казал, не мога да намеря точната мека дума, но едно военно положение в администрацията, което там стриктно някакви неща се случваха. Аз това последно го видях 90-та година, когато напуснах българската армия. А и това е вече мое мнение. Но нека хората да кажат. Аз това, което се опитах за тия 100 дена да направя, да успокоя хората. Да въведа малко ред и този ред тепърва ще го правим още поне до края на годината. Искам да е ясно кой какво върши. Хората въобще не са лоши. Напротив. Разбира се. Има доста мотивирани млади хора, които се опитват, виждат. И аз това, което ще се опитам да направя, да вкарам първо наистина един нормален ред в взаимоотношенията ни и хората го усещат. Аз се виждам с много хора, постоянно контактувам, говоря си с тях. И вече, даже мога да ви кажа, идва един човек от високите блокове, някаква лампа изчезнала, даже откраднали, нали, не го откраднал някой от общината, а някой го откраднал от неговите от нашите съграждани. Казах на служителите, вижте, когато имате сигнали, това ще го въведеме. Като постоянна мярка, искам веднага да се реагира, не след една седмица. Сега въвеждаме в целия документ оборот някакъв ред за батачени преписки от 18-та година. Това е недопустимо. Хората очакват някакво отношение нормално. Общината не има сатрап, тя има партньор. Тоест, много работа ни чака и даже както обичам да казвам напоследък, няма време, айде, изтича времето, давайте. Дайте да го правим. Каквото и да е то. Защото те много идеи има, много неща. Ето, днеска беше заместник шефа на военното окръжие. Няма да ви кажа каква идея ми даде. Аз се замислих и е точно така. Ние имаме първото в България винарско училище. Знаете ли го това? Така е, съм. Което безхаберно ние може да го изпуснем. И то в момента там нещо вегетира. И тъпърво почваме разговори с Министерството на отбраната. Тъпърво искам да възстановиме. Аз поне съм бил член на винарската камера, тук има и наши винари. Те постоянно ме питат къде да направим един винен пъп. И ми ето къде. Там ще правим, ако трябва, международни срещи с сърбите и с румъни. Вижте, имаме европейски проекти и в Сърбия, и в Румъния, и в България. Ето сега сградата е паметник на културата. Вероятно. Тъпърво ще се разрови в тази тема. И аз питам. Ето ви един пример, който Видин има толкова много история, толкова много неща. Аз отривам среща в Министерство на културата. Защо? Защото мога да ви кажа, че министър Банов и негови екип е много мотивиран във Видин да се случат доста работи. Ето, виждате, след много напани 2-3 месеца, докато оправим нещата с синегогата, защо казвам да ги оправим? Не, че те са объркани. Ами просто трябваше да се случат по най-добрия законен начин, така че да не е уязвима общината и да не налага такива санкции, които са наложени по почти всички проекти, за които ние вече правим съдебни дела, почваме да се съдиме с управляващите органи, и се не знам, да доказваме кой ще печели. Обикновено печели в слабия,
Нали? Така. Аз това, което за тия 100 дена видях, е, че общината е най-добрата дойна крава, която е в представите на много хора. И това трябва да се прекъсне. Общината трябва да бъде постамента, върху който да стои видинското гранско общество и да се развиваме напред. И като каза гранското общество, ще кажа, че бех обещал да направим наистина обществени съвет и това е следващата стъпка, след като направихме тази програма за управление на общината до 23-та. Тук има много неща разписани, които ще говорим по тях, ако ме питате. Тръгваме лека по лека да си вкараме ред в системата. И аз все повече се слушвам в хората, които искат да инвестират, бизнесмените, имам такива срещи постоянно. Аз сами викам, айде кога го почвате. Защото общината трябва да помага, а не да стопира. Както виждам, че се е случвало. Пак ви казвам, не отправям обвинение. Не съм в позицията на обвинител. Не, то това... Аз само виждам и се опитвам да оправям нещата без да на, как да кажа, да създавам напрежение. И това хората го оценяват, според мен. Сега, понеже има много теми, за които давайте, искам да говоря, съвсем накратко на този въпрос. Сформирахте ли напълно вече своя екип и каква е политиката ви по отношение на работните места в общината? Вие намекнахте, че много хора гледат с надеждата, намерят. Така е. Сега, първо, утре е последния ден, в който мога да се обжалва структурата и бюджета. Затова аз си мълча по темата, докато не се случат тия неща. След което ние наистина създаваме едно така много мощно звено по бюджет и финанси и икономическо развитие. Там ще бъде заместник кмет Цветомира Илиева, която беше за последно шеф на най-успешния клон в България, на ОББ, банка на Тодор Петров. Имаше доста упреци, защо не е само шеф на дирекция. Сметам, че е смешно да се коментира тази тема, защото повече от 10 години община Видин нямаше така бюджет и финанси. И не виждам дали има фирма или въобще държава, която да не си дава сметка, че най-сериозната институция в структурата е бюджет и финансите. Представете си България без финансово министерство и финансов министър. Същото е за общината. Това е един организъм. Така че това горе-долу ми е отговор. Тепърва тръгваме на масирани промени. Сега по отношение на работните места съм казал, подайте молби, пускаме конкурси постоянно. Дам ви пример с местни данъци и такси. От тримата кандидати и двамата дори теста не покриха. И аз съм казал, преди два дена мина, като дойде лично професор Булев да изпитва новия главен архитект. Стария освободен, по възраст, което е нормално, и ние направихме конкурс, като дойде председател на Съюза на архитектите в България. И в момента архитект Деси Евгениева, която работила в общината и сега беше в РДНСК, това е районната служба по строителен контрол, става главен архитект, тя е жена, надявам се, че ще бъде много по-сговорчива, не че отправям някакви упреци към Ангел Недялков, но така или иначе ние вече имаме нов главен архитект от утре. От петък. Тя от утре встъпва и имаме много работа. Първо почваме с магистралата. Там трябва да извадиме по списък всички, от всичките населени места, тези хора, които имат терени, върху които ще се строи магистралата, спешно трябва да ги подадеме в АПИ, да ги консултираме с агенция по вписване наистина ли той имот е на този човек, защото междувременно може да е продаден и вече да е някой друг. Значи това е бързо се организираме да го направим, за да не спираме този национален проект, който вече е гласуван от Министерски съвет и за нас е въпрос на морална чест. С нея трябвате първа, изграждайки тръбата и оставяйки, успяхме и това да издействаме на територията на Видинския бивш окръг или област, да имаме три крана на Дреновец, който да захрани уния общини, Руженци, Добел, Огърчик, на Грамада, за гъста. Говоря за гъста. Аз е една вечна тема. Да, аз веднага ви отговарям, защото това също ни касае нас. Има ли шанс да се случи? Естествено, че има шанс. Винаги има шанс. Второ, тепърва в международен световен план върху екологията и чистотата на въздух ще се акцентира много нещо повече. Освен гъста, с крана, който е заложен на Грамада, и има и един на Киряво, който ще захранва вероятно Раковица и
school, аз сметам, че във Винския край ще има едно по-модерно отношение. Първо с магистралата ставаме на час и половина път от София, а те първа аз съм говорил с Калин Кирилов и с Злати Живко, кметовете на Враца и на Монтана. Даже във вторник и среда пак ще бъдем заедно в София на една среща на общините. Правиме най-вероятно сериозен тим за натиск върху правителството да започнем много да говорим. Много опити беха направени. Да почнем да говорим за тунелите. Тунелите са от основен приоритет за бързия достъп до Видин. Защото магистралата е едно, но ако имаме и тунели, които не са, кой знае, те са доста сериозни като инвестиции, но там може да се включи тол системата. Активно. Да дойдат външни инвеститори, това си го реши правителството. Но ние като общество от Северозапада трябва да акцентираме върху този проблем. Какво друго се сещам в тази връзка? Във връзка с главния архитект, новия, ние имаме две сериозни предизвикателства тази година и аз съм ги стартирал. Значи, ние трябва да изградиме нов общ устройствен план на града. Защото подходите към града няма да са през Видахим, а ще върват през Новоселци, през Иново връзката, която е, и отгоре през Капитановци, дето е. И затова там трябва да проектираме абсолютно всичко по нов начин и модерен начин. Нова организация на движението. А това ще бъде ли съобразено с евентуалния инвеститорски интерес? Това е. Даже ние предвиждаме да направим паралелна лента, успоредна на целия коридор, за да може да има до тези имоти достъп и хората там да бъдат правят, обслужвани. Да бъдат там да направят каквото те преценят. Дали бензиностанции, дали кафенета, дали мотели, каквото те решат. Собствениците на тия терени. Или да ги продадат, това е техен проблем. Но ролята на общината е да даде нормален достъп на хората до коридора. И не на последно място ще кажа в тази връзка, че с общия устройствен план, който касае включително и Бояна махла и тая цялата свинщина с канала, която те са си го направили, ромите. Защото 2015 да, е изчистено. Да. Ние сега сме подготвили и там общината ще яде едни пари, за да изчисти, но аз съм ги мотивирал първо да започнат да си плащат водата, а не да искат само от общината, и второ, да си създадат групи и всека шахта да бъде почистена и след това да я заклопим и да не крадат и да не чупат. Защото като го направят пак, това вече ще го документираме, ние дори ще направим цялостна схема на тия почти 2000 метра канал. Там е нещо страшно и днеска отидоха колеите да се разправят с тази тема. Така че, с това завършвам, че интегрирания план за развитие на града, който тази година трябва да даде шанс за връзване на индустриалните зони. Днес сме говорили за така наречените канали от промишлените зони. Даже чувам, че във Видахим е имало такава пречиствателна станция. Трябва да я видим и как да я узакониме с МОСВ. Надявам се, че новата колежка, която дойде като главен експерт от МОСВ, ще помогне в тази посока. И не на последно място се сещам за това, че сме стартирали всички процедури по минералните 4 извора. Искам да се знаят кои са. Почвам от Албутин. Даже говорих с дядото, т.е. с Винския митрополит Данаил, да извадат старите проекти, да ги дадеме в Министерството на културата, да видиме с Българската православна църква как ние трябва да стартираме изграждането на един модерен духовен център. Албутин е едно от двете светилища на България. Сред още от средните векове. Още от 13 век. Да. Така че, другите три са на Слънотрън и във Видин има два каптажа. Така че аз сметам да пуснем концесионните проекти, който се яви да дойде да заповяда. Вече и в администрацията вижда, че нулева толерантност към корупцията и никакви намеци за каквото и да било друго. Аз съм им казал, който го фана, си тръгва. Така че, по отношение на това, че всеки иска да работи в общината, и с това съм се разпоредил. Значи, първо се пускат конкурси за всички места, второ, много ми е на мен любопитно, защо всеки един наш съграждан иска да работи в общината, а не отива в частния сектор. Сега отидох да си взема личната кола, да, че оставих да я измият, нищо, че вали, беше доста мръсна. И ми казва, че нямат желащи. Аз казвам, не се притеснявайте. Сега на приема идват постоянно хора, ще ви ги пращам. Избирайте си. Отиваш на един ресторант и там няма. Отиваш в един хотел. Говорях конкретно за два хотела. Не могат да си намерят камериерки. Тоест, причината някои хора да не могат да работят е явно в самите тех.
Но не искам да упреквам никой. Но общината не е социален дом. Даже много хора ги насочвам към социалните служби, към бюрото по труда, с цел поне по някакви програми да намерят своя шанс. Тоест аз като лекар и като човек разбирам, че всеки човек трябва да бъде подкрепен. Но трябва да си давам и сметка какво представляваме самите ние. Защото и днес чувам как тези проверители, как да ви кажа, контролери по места ми казват как все още имах граждани, недобросъвестни, които си фалят буклуците от етажа. И аз не мога поверам, че е истина. Но явно има такива хора. Има, има. И ще бъда много щастлив да почнем да ги глобяваме. Дори който трябва, ако е много арогантен, защото ние до такава степен вече... Или там как беше онова, не бъдете като тях. Да, да. Не, не, това ще го въведем. Там, аз там. Имах среща с директорите, ще го обмисляме как да го качиме в интернет сайт и към общината, и нека хората се видят какво представляват. Защото наистина и това много му чуди за тия 100 дена. За всичко има виновен кмет и общината. Но не е така. Дори да имаш най-доброто желание, някой друг го прави това нещо. Ние две седмици не мога вкараме ред в центъра да спират. Сега там ще има бариери, ще има плащане, ще има видеонаблюдение. Питайте, ма ще ви разказвам. Всичко това е подготвено вече. Как коментирате тези наложените санкции за фирмите, изпълняващи така наречените европроекти или проекти по европейските програми? Вие го споменахте, ама... Вижте сега, колкото и да е странно, аз трябваше, понеже аз бех наук, влизайки във властта, аз не знаех горе долу. Много хора ви опонираха по време на предизборната кампания. Това е техно право. Обаче вижте каква е ситуацията. Отивам аз на среща с замминистър Деница Николова, с главния шеф на юридически екип на министерството и на плановия отдел, едни прекрасни млади хора, и ги питам, защото не знам. Каква е законовата рамка от тук натам? И те ми казват, вие може да си налагате санкции за неизпълнение на договорите, така, така, така. Да, по площада аз съм първият кмет, който наложи 550 хиляди лева на устойка на фирмата. Не им стана приятно. Най-вероятно ще влеземе в съда. Направих цялостен одит на причествателната станция и там вече висат едни неща, които чакам контролните органи да се произнесат и да видим какво ще правим и там. Сега по отношение на двете училища ще имам, може би, другата седмица среща пак с госпожа Никола, защото първо, за да спазиме сроковете, което е невъзможно, аз трябва да наложа много сериозни санкции на фирмата. Поне да попитаме законно ли е да удължиме срок, така че да могат да извършат, защото там има едни настилки, които трябва да се полагат на поне 3-дневна температура над 15 градуса. Слава Богу, тази зима беше прекрасна. И това, което мога да кажа, и двете гимназии изглеждат страхотно. По отношение на новите проекти, ние сме заложили, това касае бюджета, защото имаше и такъв упрек, що бюджет е 42 милиона. Първо, защото махнахме 2 милиона от събираемите данъци, ние мога да напишем и 3, че ще съберем отгоре, ама не ги събираме. Така. И аз казах, нека да е реален бюджета. Но не мога да впишеме извън бюджетни средства, които са от Европейския съюз, макар че имаме това законно право. Какъвто въпреки имаше. Така, ние имаме проекти, които екипите, мога да ви кажа, че денонощно работеха до 31 декември, до 8 часа работеха екипите, включително и външните ни консултанти, за да вкараме над 10 проекта за 35 милиона. Това касае продължаване на централната пешеходна зона. Това касае 13 жилищни блока в града, които тотално ще променят града. Касае младежкия дом, касае изграждане на едни социални жилища, включително общината. Санирана, опране. Мене ме е срам като човек, мани като кмет. На първи етаж, дето вие може да попаднете, и ако ви се пикае, не дай се Боже, и влезете в оня кене, вие ще повърнете. Ама това е горе-долу състоянието в цялата сграда. И от към залата на общинския съвет. Те ме упрекваха хората през Фейсбук, а бе, той кмета си направил кабинета. Ама извиняйте, идват там чужденци, гости на града. И едната стена, точно те както седеха, се беше улющила. И аз им казвам, първо, този кабинет го направих като емблема и лицето на града. Второ, този кабинет показва отношението на кмета и на общината към целия град. Ако ние там живеем в мърсотия и в
олющени стени, да не ви говоря за осветителните тела, които беха на 60 години и след 5 часа там не беше възможно да видиш какво четеш. Айде, аз съм вече на човек на 57 години и почвам да недовиждам. Имам и очила. Смених му осветителните тела, това ще го направим сега за цялата сграда. Така че имаме много проекти и основното нещо, на което аз винаги съм казал и за синагогата, и за другите проекти, е спазване изрично на закона. Имаме консултанти, вече много мощни хора, юристи от София, още повече нашия екип по обществени поръчки и, разбира се, по правния отдел, независимо от упреците на гражданите, са свестни млади хора и работят много. Аз лично съм така възхитен от няколко човека. Второ, трябва да ви кажа, че подготвяме едно споразумение със Съюза на архитектите на България и със Съюза на строителната камера с цел да направим модерни неща, които не са правени никога в България. И се сещам нещо, което вчера се случи, което може така да светне лампата на доста хора. Освен че проекта, който ще засегне над 5000 семейства за нови енергийни топлинни източници, освен изграждането на 4-5 централи за чистотата на въздуха и на фините прахови частички, ние през един голям проект на Европейския съюз, защото една от големите цели на Европейския съюз и на световната общност е изграждане на екологично чисто общество. Искам да вкараме Видин в 100-те града на Европейския съюз, които ще бъдат емблематични в енергийно-ефективното строителство. Кое имам предвид? Пилотните. Детски градини, училища, обществени сгради. Започвам от най-древното. Слънчеви колектори, бойлери за топла вода. Значи, даже мога да ви кажа, аз съм втрещен в най-стария построен театър в България. Някакъв проектант, не знам кой е този човек. Просто ми идва да... Не знам какво да кажа. Да направи източник на отопление в тази стара сграда на нафта. Ма в кой свет, кой век живее този човек? Кой се отоплява във Видин на нафта? 2,50 лева литър. Ма този театър трябва да работи само за нафтата. Ефтиничко. Са, разбирате ли с какво се сблъскваме? И сега утре при министър и това ще говоря. Ако трябва да видим как да променим това нещо, да си взима ток, те си го слагат от дома. Това на какво прилича. Ма не друго, че направихме една проверка или как се нарича това. Пуснахме го за 24 часа, той не повиши температурата в салона с 1 градус. Айде поне седни да го беше повишил. И то сега топло. Ами ако е минус 5 навън или минус 10. Вие се смете, господин Борисов, ама мен хич не ми е смешно. Не, това е просто абсурдно, вие ме изненадвате. Аз въобще не съм в качеството си на кмет, да им говоря колко е стабилно това или онова. Ако сте чули за тия няколко минути нещо, то е, че първо ние трябва да се вкараме в ред хората. И второ, да си вкараме в ред живота. Ние като общество. Никакъв упрек към никой не отправя. Но ето, давам ви примери. Значи, ако ние не се организираме като хора, да тръгнем смело напред, защото града ни е прекрасен. Сега, преди 2 дена беше американската посланичка, тя не очакваше да види това, което видя. Духовният център, един от 3-те духовни центъра на България, Видин. Това е нашата, нали, нашата митрополия, джамията отсреща, синагогата. И когато си тръгнах, аз си казах, знам, че вече Видин е във вашето сърце. И че вие вече не сте посланик на Америка в България, а на Видин в Америка. Очаквам да докарате инвеститори, очаквам си. Така им говоря, за да мога да се стопи туалет. Сега се надявам за втори да дойде руския посланик, защото нашия народ трябва наистина да се прекланя пред подвига на руските войски, в които са били нашите опълченци, румънските опълченци, войските от Финландия, от Полша и от всичките тия предели на тогавашна Русия. Дълбок преклон пред костите на тия хора. Сега за да. Национални непредели. И защо го каним ние? Нека да е ясно на гражданите. Защото първият топовен изстрел за старта на руско-турската война е между Калафат и Видин. Ако нашите съграждани не го знаят, да го знаят. Акцентът Видин
в чисто исторически и културен план е огромен. И част от работата на общината е в тази посока. Да, да възстановим цялата тази културно-историческа действителност. Да изгради на светло, както казвате ви. Добре, един така малко деликатен въпрос. Хубаво е това, което говорите и така нататък, но в същото време общинския бюджет за тази година, капиталовите разходи в него са с 800 хиляди лева по-малко, как да, тогава така от е. Миналогодишните. Така е. Как тогава ще се случат тия неща, нали? Стават с пари? Естествено, че става с пари. Само, че някой не е платил последната вноска. И аз трябваше, т.е. Министерството на финансите си я прихванаха. Т.е. от целевата субсидия от стурнираха милиони, както заказваш едно време. Те ги прибраха. И това е техно право. Сега, аз смятам, че 2-3 неща са важни. Първо, колкото толкова. Кучето играе според тоягата. Бюджетът е това, което е. Аз нямам полезен ход там. Но с тези малко пари ние ще ги увеличиме как? Над 20 улици, могат да кажат гражданите, по много села сме баластрили и направили без пари за тия 3 месеца. Като почето от Буковец, Бела Рада, Пешаково, къде ли не, да не ги изреждам всички села. Градец, мисля, че на... ето ако щете пред Лидала, се насекаде. Тепърва вече с нашата система за раздробяване на строителния отпадък започваме да вкарваме всичко в инфраструктура. Това е без пари. Тепърва ще се опитаме при всички продадени имоти, които има постоящи имоти в Калето, има от вчера инвестиционен намерен за един, викам, пускайте молбата, минава през общинската сесия, колегите решават и ви го продаваме на пазарна цена. Приказки с мен немате. Ви като оценител, виждаме за колко пари става въпрос, гласува го общински съвет, заповядайте. Имаме, ако щете, за един терен, в който има старо сметище. И това ще продадем и ще го вкарваме в капитало ремонтни дейности в общината. Тая година ще ни паднат едни 150 хиляди лева на месец от едни кредити, които са към Дебанк и други финансови институции. Това ще попни, нали, мандат? Така. Тоест, аз сметам, вече съм говорил с хората от Министерство на финансите, независимо от така злонамерените действия на някои хора, да очернат ръководството на общината. Пред правителството, пред който щете, вече и правителството и хората от, в политическия, така, политическия елит на България знаят горе-долу за какво става въпрос. И смятам, че Видин наистина се връща така на картата на България по един нормален път. Аз, както виждате, не давам приоритет на никой. Искам да си говоря и с БСП като опозиция, искам да си говоря и с управляващата партия и с другите партии, защото аз съм бил член единствено и само на НДСВ. И съм избран от квотата на СДС като коалиционен партньор на ГЕРБ. Дори нещо повече ще ви кажа. Аз и моите колеги инициирахме идеята да направим обща група, за да спрат с тия спекулации. В общински съвет. Точно така. Искам да направим обща група. Да, е ясно, че ние не сме избрани, за да защитаваме някакви, не знам си какви интереси. Партийни. Искаме да защитаваме интересите на Видин. Това е в контекста на бюджета. Сметам, че тая година ще е последната, в която ще имаме, защото през последните години виждам, че има два кредита безлихвени. Има няколко така наречени от излишъка субсидии, които ние тази година, да? Инжекции. Ами, мога ви кажа, че аз много бих могъл да работя добре с такива пари и се надявам от тази година това да стане факт, защото Видин с нищо не е заслужил подкрепата на правителството. Това и следващите, които ще дойдат. Така че аз ще работя в тази посока, още повече по никакъв начин не съм се опитал дори да компрометирам или да говоря. Вие чули сте ме политически да говоря до сега, във всичките ми интервюта и изказвания. Да говоря СДС така, ГЕРБ така, БСП така, не. Извинявайте, дори... но и аз не съм ви поканал за това да говорим. Аз съм кмет на Видин. Политика като партия, като затова, партийна дейност. Смятам, че посоката е ясна. България има ясна ориентация, Видин има ясно бъдеще и то зависи от усилията на администрациите и на гражданите. Я ми кажете,
пак с тия пари няма да ги споменавам, тъй колкото толкова, както казахте. Ще се спреме. За спорта ли ще бъде? Не, след малко за спорта. Градската градина. Зелените площи. Ще бъдат ли по-зелени тая пролет? Ще се видели, ще така да направим една разлика. Примерно... Там има два подхода, ще ви ги кажа. Единият подход е сега имаме от понеделник и вторник работа между два екипа на общината и на фирмата, която сме обвинили в източване на общината в размер на много пари. Нека да кажат кой прав, кой крив. Службите, всички, които трябва. От тук на там трябва да намериме подход към следното нещо. Или ние, като общество, това касае не само зеленяването и чистотата. Няма как аз да мина сутринта в 8:15 покрай спортната зала и кошчета да са препълнени. И там са нашите деца. Това е, говориме до спортната, до детската площадка. И това е центъра на града. Ми какво остана в Кумбаир или на другите места? Сами казват как в Кумбаир. Значи, искам да съм ясен. Те първа, ние трябва да си вкараме нещата в ред. Защото лицето на града е чистотата и озеленяването. Ние имаме 500 декара градини. Аз днеска дори им казах, абе, не ви ли е срам? Не съм го казал, защото аз там живея. Владики на Бахча една шумка не е изнесена. Затова сега не искам някой да мете седни такова и да ги раздигат само пепеляк. Ще си дойдат машините, купуваме такива машини, имаме от уния за сметосъбирането, пуснали сме обществените поръчки, ще си купиме две шумосъбиращи машини с прахосмокачки и ще почнем да правим модерни неща. Говорим и за две цистерни, да миеме града, даже се окаже, че има и практика. Ако измиеме града от пролета до късна есен, два или три пъти и след това го почистваме, той ще бъде чист. Така е. И това ще го правим. Имаме вода колко искате. Ако трябва, общината има и собствен сундаж на едно место тайно. Да не ни чуят басейнова дирекция. И Гошо Владов от ВИК. Така. А споменахте за театър там, за абсурдното му проект за отопление. Ние утре ще се разправим с това. Утре. Вярно ли е, че има намерение общината да го обзаведе със съвременно звучителна и осветителна техника? Да, то е предвидено, там сумата е значима. И аз първо утре с заместник министър Димитров ще говорим по тази тема, защото театър е част от това културно-историческо наследство на града ни. Даже бех много учуден и ми обърнаха внимание, че няма надпис. И ако вие сте един човек извън Видин, или чужденец, с какво разбирате, че това е драматичен театър Видин? Или първият построен в България? Има ли надписи? Няма. Както пише Народен театър Иван Вазов. Разбирате ли? Да. Така че тия неща ще ги изчистим. Минете и вижте. Ме ми го казах, аз също не бех обърнал внимание, ще го изчистим и това. Ние трябва да се гордеме с това. Първата театрална сграда в страна. Вижте, проблеми има навсякъде, където бръкнете. Въпросът е, че трябва да има желание администрацията да ги изчисти. Аз имам такова желание. А какво целите с идеята си за така нареченото отстъпено право на строеж, от което могат да се възползват, предполагам, и фирми, и граждани, които имат изградени постройки на общински терени, най-вероятно. Вижте, всеки човек си мечтае неговата къща да е върху него, в собствен терен. И ние вече ще стартираме кампания, при която всички хора, които имат построени имоти, включително и такива за производство, да си закупат земята. По данъчна оценка ли там, каквато трябва. С цел тези хора, дам ви пример, понеже един приятел искаше да си купи земята, която почти 90% застроена. И аз му казвам, добре, пусни молба, прави се оценка, има си ред. И я купи. Защото ти сега терена отгоре, който си застроил, струва едни пари за банката. Но ако и земята е твоя, той струва пъти повече. Не в проценти, в пъти. Една къща, примерно, мога да ипотекирате на банката за, примерно, 5000 лева. Но ако е с земята, тя отива на 50 000 лева. Дори от предишния мандат това започна в Бояново махла, защото в махлата
хората, много от тях са незаконни. Да, ние да. Сега те първа с новия общ устройствен план трябва да узаконим всичко. Да заснемеме и тия хора да ги вкараме в ред. Няма как баба Стоянка от Плакудър да си плаща ток и водата, а некои наши съграждани в Бояново махла да не го правят. Няма как. И това ще му сложим ред. И това съм се обърнал към хората, които имат влияние в махлата, да бъдат така. Даже аз имах две срещи по повод на нападките на един психопат тук, наш съгражданин, който говори, че е вице-президент на ромите. Той не е такъв. Проверили сме го. И аз тогава си говорих с Сергей Димитров, се казва, едно младо момче, който е консултант по етническите и демографските въпроси на вице-премиера Томислав Дончев. Да се опитаме тия хора да ги мобилизираме. Първо в цялостната инфраструктура да си помогнат, защото те се реват, че са потънали, нали, във вода. Само че аз не съм отишъл да им запуша каналите. Аз не съм махнал тия шахти там. И сега, ако ги изчистиме, дали няма да е същата ситуация след две години, ако те не почнат сами да се да разбират, че така не става. Защото 2015 общината го е изчистила. И сега изведнъж след няма 4-5 години същата ситуация. Значи някой там е безчинствал, фъргал, правил, трошил. И няма кой. Даже съм говорил и с полицията там, с районното, с всички, да видим какво ще направим така, защото тия хора да започнат и да спазват някакви правила. При приемането на бюджета бяхте критикувани от опозицията за недостатъчното средства за спортните клубове. Так, каква е политиката ви и има ли такава? Естествено, че... За издръжка на тези клубове, както и предвиждате ли в тази купчина изписани листя? Тук има много написано. Изграждане на нови спортни обекти. Да. Сега почваме заговори се напоследък. Миналата седмица беше тук в това студио председател на Общински съвет господин Велков. Изгледа на пързалка да се изгражда. Всичко ще ви кажа, да почнем първо с финансирането на спортните клубове. Ако нещо забравя, защото ми тече бързо мисълта, ме подсетете. Първо, има достатъчно пари за спорта. Над 350 хиляди лева са за спортните имоти, които са общински. Ние ги даваме безвъзмездно с решение на Общински съвет на спортните клубове. Имаме отделение над 120 хиляди лева за спортни мероприятия, състезания и каквото се сетите. Забележете за какво обаче. Имаме и около 120 хиляди лева отделени средства за подкрепа на спорта. Но аз какво искам? За да спрат мишкуването и простотиите ни и крадлъците ни, защото аз бех свидетел как едни млади момчета ме питат защо не са им платени някакви дребни стипендии, 4-500 лева, това са наши ученици, наши студенти, наши спортисти. Затова общината ще въведе следния ред и нека да е ясно и да престанат да ме питат. Ние ще подкрепиме всичко, което касае спорта, но морално. И не клубовете, които по смисъла на закона са частни. Значи, общината се ангажира да плаща стипендии на всички наши деца, които са шампиони в науката. Имам предвид, от тези пари ще давам стипендии на децата, които печелят златни медали или други медали на олимпиади. Всички наши спортисти ще им дадем шанс. Без тези пари да ги померише клуба. Не искам да ви казвам с какво съм се сблъскал. Тоест няма да плащате за плащане. Защото ще обида някой. Ама хората го знаят. Второ. Трето. Ако ние трябва да платиме транспортните разходи, участието на нашите спортисти некъде, ще го направим. Пак, морално, даже имаме два автобуса, които ще ги брандираме, община Видин, дрън, всичко това ще го направим. Още тази година. И го правиме. И трето, четвърто, ако ние трябва да платиме хонорара на съдиите, те имат банкови сметки, ние ще им наредим от общината, за да е ясно, че на 15-ти, примерно април, е игран футболен матч или баскетболен матч и там тримата съдии са получили по 300 лева, 900 лева. Официално, законно, както са гласувани парите.
А не нави на вас 5000 лева и после вика, ама те свърши, какво правим от сана там. На всичкото отгоре ще направя набирателна кампания пред целия бизнес. Да вкарва пари по набирателна сметка на общината. И те ще могат да виждат къде отият тия пари реално. Дали за спорта? И за какво? И за какво. А не да отида аз, примерно, в Кроса, при Павката и при брат му, понеже те са такива спортисти и те, нали, да дадат едни пари, път те да потънат. Не. Искам да въведем ред. А от тук натам, защото има, клуба се финансира от министерството. Клуба се финансират от общините и от спонсори. Ако те си имат собствени спонсори, техен проблем. Така че аз искам да въведем ред морален, законен. Не ме интересуват личните амбиции и интереси на никой. Който и да е той. Много натиск имаше върху мене, включително и психологически, и политически, и че не съм се подгънал. Малко хората си дават сметка какво представлявам. Тия, които ме познават, знаят, че съм телец и твърдоглав. И няма как да се подведа под натиска на който и да било. Това нека да е ясно. Сега да стигнем по-натам за спортните имоти. Като почнем от изграждането тая година от пристанищна инфраструктура на двете марини, модерни лодкостоянки, на телеграфа и долу до Колодрума, на Колодрума ще направим нормален подход, асфалтиран, направен след бетки, каквото си трябва, запускането на лодките. И свършите до това, че се опитаме тази година да дадеме на концесия Баба Вида, имам предвид плажа. Има такова питане от много сериозни наши съграждани, искат да направят мокри барове, да сложат модерни неща, хората да належат в пясък, къде ги пикаят кучетата, нали, така нататък. И... трябва да се изясна един обаче въпрос, защо в Румъния хората имат плаж в Калафат, а тук нашите служби от Хей, тук казват Риос, от нашото Хей, излезе ми думата, не казва, че водата е негодна, което аз имам някакви съмнения. Трябва да го проверя просто. Така че се надявам тази година да практика, да знаете започнем... ли кога се въведе? Ми, нямам идея. Е, преди няколко мандата... За да... Иначе хората ще си направят, ще имат и съответно спасители, ще има охрана, ще има по-добри условия, душове, за изплащане. Всичко, каквото трябва. То затова се прави концесионирането, защото трябва да се занимава с тази работа общината. Ние трябва да го организираме. Има запитване да възстановим и басейна, който е там в поделението, който е непосредствено бил с добавя, и това би било чудесно да го направят някои хора. Така че, тепърво ще си говорим за арена Видин. Ние сега почваме с един така основен ремонт на атлетическата писта. И вече да помислиме за всички. Ето, две нови зали се пускат по проектите. Там трябва минат около 40-50 хиляди спортисти за тия 5 години. Това е огромен поток от хора. В Симеон Велики и в математическата. Да, да. Така че, по отношение на спортната инфраструктура, голяма болка ми е стадиона. Голяма болка. И отношението въобще към футболния клуб. Даже мога да ви кажа, че докато вече не разбрах за какво става въпрос, така бех доста озадачен. Но сега вече знам. И съм казал на момчета, през председател на Наталка на Комисията по младеща и спорта, ще си направим, ако искам те там модерно да си направят това, което трябва по закон, да си оправят ръководството на клуба и да вървим напред. Каква е истината за ледената пръзалка? Ще има ли наистина ледената пръзалка? Ледената пръзалка, даже съм помолил час по-скоро преди да е приключила зимата да я имаме. Ще бъде до спортната зала в терена, който още, когато бех заместник кмет, тогашният кмет Герго асфалтира, направи. Сега там ще трябва да се освети. До Капията? Да, до Капията. Много хубаво място е там. И може и на центъра, ама там е по-хубаво, защото мога да се спре там децата. Въобще, около спортната зала си е място. Си е място. Място, да. Значи, това е... Вие споменахте за атаки от
тук там. А преценявате ли, как ги възприемате тия в началото обиди доста от социалните мрежи и то само по социалните мрежи или и по други? Боже, боже. Срам е да ви кажа, че даже занимавах службите, защото имаше и лични персонални заплахи за живота ми. Какво ли няма? Това само трябва да подсказва на хората, че явно на некой му пречи много. Няма значение. Това си е мой проблем. Аз съм си поел кръста и за мандата, който ми остава тук от 3 години и 8 месеца, се опитам да вкарам града в ред. Да му дадеме ясна посока. Защото сметам, че и подготвим между другото екип от доста млади хора, които биха поели щафетата за Видин. Защото Видин наистина трябва много мощно да влезат млади хора. Е, сега дойде едно прекрасно момиче от МОСВ, от София, главен експерт, казах ви за нея. Е, сега толкова много дискутирани от много хора, които много знаят в кавички. Светли Скорчев е един прекрасен млад човек, който изключително добре се държи. Той сега почва магистратура по строителство в университета по строителство. Така че всичко, тези млади хора имат огромен шанс. Голяма находка и секретара на общината, и Цецка Илиева. Така че тия хора имат бъдеще да управляват този град бъдеще. Защото хората след 3 години ще видят, че наистина ще променим града. Ще го изчистиме, ще ги мотивираме да не си фъргат боклуците през балконите, зелените площи, ако трябваше да направим нещо през така нареченото гражданско общество и обществените съвети, които те първа по квартали ще ги създаме, защото те съществуват в така наречения закон за етажната собственост. Има такива отговорници. Аз не ги виждам като ленински съводници, но може да се погрижим един път на 2 месеца да почистим около родната къща им. Около терен. Нас. Да. А не като си изчистят двора в Кумбаир или някъде на друго место да фърват отвънка буклука, вместо да се обадат на отговорника, който е там, да отидат да вземат тия отпадъци, па да бъдат така добри, както в Германия, са задължени да почистят и тротуара пред къщата си. Както аз ще намеря законов начин да накарам, да мотивирам нашите съграждани да си почистят от около блок. Сега строителната бригада почва активно да пипа насекъде в града. Ще искам, ако някой блок има така доброто желание да си имат беседка, пейчици, да им ги сложиме. Това е ролята на общината, да помага на хората за по-добър и по-уютен живот. Има ли много нещо, неща мога да ви кажа, аз толкова информация което, не съм. Което е записано там, да сме го пропуснали като не толкова колкото ще случи до края на тая година, като малко по-дългосрочно дългосрочни намерения за управление на общината. Вие казахте, че това е разписано. Аз ви казах, две-три са нещата, които са важни, които ги повтарям постоянно. Едно, кое обединява политиката, стратегията за развитието на общината? Вижте бъдещето на Видин. Видин 21 век. Аз не ви казах за един страхотен проект, който най-вероятно си го финансира общината със собствени средства, но 5 години напред по-малко. Примерно 10-15 хиляди на месец. Това е видеонаблюдение. Това е през смартфона всеки един човек, освен от Видин и от целия свят, да вижда какви са историческите дадености на това населено място. Къде може да спре и колко ще му струва? Защото приключваме с темата да спираш къде си искаш. Синя зона е гласувана поради някакви, според мен, просташко и други такива интереси, да не нарушиме така, какво да кажа, да не ни намразат хората. Ма те ни намразват в безредието, че сме безхаберни като община. Не може всеки да спира къде си иска. Ти да имаш 1000 паркинг места и там да няма нищо. И да влизат, мога да ви кажа по цифри, ама не бих искал. Ние губим от това за същия този град некъде между 2-3 милиона на годината приходи. Само ще ви дам за пример, че в София от паркинзи влизат 100 милиона. В София. И там никой не си позволява да спре така. Що не иде някой в Монтана или във Враца да спре така? И съседен Зайчер. Или пък Зайчер. На какво прилича това, питам аз? И аз за това ли съм избран? За да се харесвам само. Аз съм избран да въведа ред. Както не ми харесва това, не ми харесва и абсолютно
как да кажа, бездушното отношение към едно село като Новоселци, което първо не беше село. Айде, успехме да го вкараме в регистрите на държавата и е вече село. Но там инфраструктурата е катастрофална. Там също живеят хора. И то много, да, на брой. Да не ви говоря за други проблеми. Тоест, моята цел е бъдещето на Видин да тръгне по един модерен път. Да го вкараме в 100-те града на Европа, като екологично чисти, с нови... Реалистична ли е тази? Абсолютно реалистична. Даже сега за 3 дена отиват двама човека от екипа, които с това се занимават в Йоландия на такава конференция. И човека, който работи на национално ниво, се захваща с тая тема. Той е голем експерт, няма да кажа откъде. На всичкото отгоре от Брюксел чакаме един човек, който отговаря за България. Той идва по линия на Еврокомисията за преки проекти с община Видин. И въобще с цялата държава. Той ще отговаря за България, но акцентът е Видин. За мене. И аз всичко възможно ще направя. Бъдещето... Не би го побирал главата, ако това се случи. Само това... Всичко възможно правя. Какъв огромен ефект. Даже мога да ви кажа, че двама наши съграждани дадоха шанс да първо ще правим еврорегион с Ум и с баварските общини. Даже ми се обади търговското аташе да ми каже, че има такива намерения. И аз сметам, че тази година ще е проломна от гледна точка на това наистина да се отвориме към външните инвеститори. Той идва и иска нещо. Ние трябва да го чуеме. Път ли ще му прокарваме? Ако трябва, ще взимаме пари назаем да му закараме път, вода, канал, всичко. Те първа гледам, защо, питам аз, един човек, който е довел един инвеститор за над 1000 работни места в автомобилостроенето, който в момента е в Румъния. Няма да казвам защо, само ще ви кажа какво се е случило. Оказва се, че човекът е искал къде, намерил е къде, но трябва това, това и това. Никакъв респонд от общината. Това приключи. Директно ще закачвам човек, който да отговаря за цялата документация да му се случват нещата. А не да казва некой в общината, ей, добре, че тия ни се махнаха от главата. Да, те са се махнали от нашите глави в администрацията, само че много глави остават ненахранени в този град. Много хора очакват да се завърнат, аз имам обаждане от Испания, от Италия. Но приятели, айде кога да мога да се върнем? Даже на инвеститор им казвам, спрете да мислите, че във Видин мога да намерите за 500 лева работна ръка. Искам да говорим за от 700 евро нагоре, което значи 1200 нагоре, 1400 лева заплата. Тогава ще се размърдат нещата. Никой не стои нито в Германия, нито в Италия. Разбира се. Така че усилията са насочени в тази посока и като ме питате за бъдещето, аз винаги съм си го представил последния начин. Аз хубав, точно чист, това щех да ви питам. Хубав, чист, прекрасен град с цялата си история, модерен туризъм, невероятни фестивали през летото. Ще ви кажа няколко неща за фестивалите, защото е много важно. И разбира се, развиваща се мощна, модерна икономика, свързана с екологията, с автомобилостроенето, с много неща. И сега за фестивалите. Тая година стартираме с възстановките, за които имахме така пререкания с спечелилите конкурса, за да отговарят абсолютно на историческата действителност. Това е условията на общината. Второто е военните оркестри. Третото е фестивалите с професор Нинова. Започваме с представата на Тробадур на Баба Вида. Ще има седмица на крепостта, международна при това. Отделно ще бъдат фестивалите, които ще правим с нестинарите и всички наши туристи, които с един билет ще се опитваме да ги оставяме за по-дълго време във Видин. И те да посетат преди да отпътуват и една нестинарска вечер, която ще им струва примерно 10 евро. Ние имаме 100 000 туристи. Представете си какъв потенциал е това, които официално идват. Няма да ви кажа колко отчитат историческите... Знам. Не знам какво знаете, ама аз на това му слагам край. Не, аз на това му слагам. Неудобно ви е да ви питам за това. Не ме интересува кой какви комерциални интереси има. Искам този град да се разбута. И накрая най-вероятно ще завършиме с пачангата на, както в Лесковаци в Сърбия, духови оркестри, скари, бири, каквото трябва. Народа обича да се весели, що сърбите го правят, па ние не.
И те го да не ви говоря, че около телеграфа вече замисляме с най-модерните диджеи и най-известните на Европа да ги каниме тук и да правят пачанга. И децата да се веселят и това да бъде всеки петък и събота. Обмисляме го много активно, още от горе-долу началото в първи, втори и трети ще го усетите. Март говоря и влизаме мощно напред. Пък каквото стане. Добре, и като за финал, същия въпрос, като и миналия път, когато бяхте току-що встъпили в длъжност. Имат ли видени общината потенциал за привличане на инвестиции, пък и не само на да се случат тия неща, които ги казахте до това, или как си представяте вие след 4 години в края на този мандат? Значи първо администрацията наистина има потенциал са. Не, говоря, виден като цяло. О, да, града, да, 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 не, не, града, не, в никакъв случай не се съмня. Сега разбрах въпроса. Ако някой си мисли, че виден е един средностатистически български град, не е верно. Аз дори обидих кметовете на нашите съседни градове, Враца и Монтана, като им казах, не дейте да ни завиждате за това, че Министерството на регионалното развитие ни слага на първо место в Северо-Западния регион като потенциален реципиент за новия програмен период на парите. Ние сме изключително богат исторически център с хилядолетна история, над 6000 години. Второ, от гледна точка на геополитическото си позиция и положение, аз сметам, че видите първо го чакат много сериозни инвестиционни намерения и бъдеще. Аз лично няма да пожава сили да направя всичко възможно това да се случи. И ако наистина се случат тия неща, тук е място да кажа, че след 3 години и 8 месеца достойно се отеглям и дам път на младите. Аз просто да се радвам на живота, както съм го правил допреди 4 месеца. Наискрено ви го пожелавам не само заради вас, а и заради всичките хора, които живеят. Благодаря. Нека да е ясно на нашите, на моите съграждани, че разбира се, благодарение на техната така огромно доверие, за което аз им благодаря, аз бех избран за кмет, но аз не съм кмета, който е дошъл с единствената си любов да става кмет. Напротив, аз чувствах необходимостта да подадем ръка на родния град. И не случайно не се изживявам като политическо избран човек, а като човек, който е консенсусен. И ще защита този интерес и това доверие на хората. И може би след 3 години и 8 месеца ще ме поканите преди изборите да кажа вероятно довиждане. Пожелавам успех на следващия, който ще бъде избран. С идеята наистина ние да сме тласнали мощно този край напред. Защото всеки един кмет, който е избиран до сега, той е имал същото огромно желание. Аз това не се съмнявам. И Огнян Ценков, и Гергов, и Румен Видов, ако щете, и Иван Ценов, който толкова много, нали, съм чул какви ли не нападки. Вероятно и мен ще ме нападат. Те между другото 3 месеца го правят постоянно. Не, че това е истина. Но въпреки това ние не сме избрани да ни харесват само хората, да свършим една работа. Благодаря ви от сърце. Пожелавам ви успех и няма да ви поканя чак в края на мандата, още в... След 3 месеца. Да. Добре. Благодаря ви. И аз благодаря за... И хубав вечер на вашите зрители. И мои благодаря ви аз за участието в това предаване. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поляното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре в неделя от 12.30 часа, а пълният видеозапис на това интервю ще бъде качен и в канала на Борислав Борисов в YouTube, както и в сайта 44paralel.com. До нови срещи, една хубава и приятен вечер с програмата на телевизия ви. Брат.